последен техен хит. Чуем след този репортаж. Това е Deep State от Перник. И характерно за тази група е, че те освен много добри инструменталисти, имат и една прекрасна вокалистка, която в момента се бори в гласът на България, е много напред в предпочитанията на публиката. Тя се казва Николета за тези, които следят гласът. Σίγουρα σте zabeležili to, neka naša kanala prijatelja. Και μην πιστέψεις εσένα.